Добър ден на всички присъстващи. Аз ще представя моята презентация на български язик, за което се извинявам. Казвам се Веселин Праматаров и съм тук в качеството си на графичен дизайнер и оформител, иллюстратор на учебници, които са по държавна поръчка. Ще започна с баналната истина, че учебника не е една обикновена книга. Той взема едно особено място в живота на детето. Той се разглежда по един различен начин. Времето, за което се разлиства този учебник, е различно. Той се разглежда в училище, мястото е различно, под зорки надзор на една институционална фигура, каквато е Учителя, в който в случая се явява една властова фигура. За този учебник стои една огромна машина, която го произвежда държавна. Центъра на тази машина, за центъра на тази машина е избран ученика детето той автоматично се превръща в един референт, в един приоритет на тази машина. Зададено му е да бъде главното винче в нея, а на него хичне му е лесно, защото на тази възраст то носи своите идентичности и кризи. Когато преди време ме срещнаха на улицата и ме помолиха да направя рисунки за подобен учебник, аз не съзнавах първоначално. Това с което се нагървам. Още на следващия ден при мене бяха трупнати една камара с нормативни актове, защото в България това нещо се следи доста зорко от а, държавата. Главният а, такъв нормативен документ това е Закон за народната просвета. В него се регламентират. Едни много строги правила за това как се правят учебниците в България, те се наричат държавни стандарти. Всички тези стандарти, целта им е да направят този ученик един конкурентно способен боец на пазара, на глобалния пазар. Застанах пред всичките тези схеми страшни, които а, не мога да ви изборя колко много са а, тези нормативни документи. Направих грешката да се обадя в Министерството, да попитам срещ, а, и бях посрещна с следено мълчание. А, затова аз в един момент се почувствах също като този ученик и се опитах а, да му подам Ръка, защото той... Защото в един момент той се превърна в нещо като престъпник. Това е картината, която се опитвам да ви представя нагледно, защото аз все пак съм иллюстратор. Нека си представим една маса за разпити. И на тази маса стои този малък човек. Срещу него е изправена една система, която му се заканва с пръст. Той е трансгресорът. Този е, той е човека, който се опитва да наруши границите. Но във всичките тези негови бунтове той има свои методи за справяне с тази криза. Има свой начин на обговаряне на своите проблеми. Той има собствен език. Училището за него е различно. А, и за това нали аз в един момент почувствах едно, че съм участник в някаква гигантомахия на различни а, същности. А, и затова, а, когато ми предложиха и в общия план на, на, в рамките на, на учебника, аз се опитах да извоювам едно място за него, в което да мога да представя нещата на, от друга гледна точка, да се опитам да избягам от учебния план и от строгите инструкции от всички тези държавни стандарти. Първоначално идеята в издателството не беше прията, защото. Uh, правилото е един урок на, една, на един разтвор. Uh, самият, самият автор е доста ограничен в uh, пространството, в което той може да изнесе своя материал. Uh, и това, което той искаше, е да представя нещо като знак или някакв, uh, някакъв образ, който да, да обобщи Визуално целият материал, който се намира на страницата. Постепенно обаче в хода на работата се разбра, че има теми, които са доста абстрактни и които няма как да бъдат представени с някакъв обобщаващ знак. Затова автора постепенно стигна до моята идея да, да използваме едни хумористични рисунки. Които да избягнат от съдържанието, а, прякото съдържание а, педагогическо, а, да се опитаме да загърбиме нашите педагогически предразсъдици и постепенно в хода на работата, автора се съгласи да направим това нещо, и тук това, което виждате, е резултата от тази работа, Действително, това са едни мънички рисунчици. Те се намират тук в този, в този, край на учебника. Те са 7 на 5 см. И това са едни мои решения, в които аз съм се опитал да покажа, да подам ръка на младия престъпник. Това са различни картинки от областта на биологията, на химията, на, на физиката. Картинките са от учебник, който в България се нарича Човекът и природата. И а, по, наше, по, времето, което аз бях ученик, се наричаше естествознание. А, мога да ви назова това, което, което, е показано. Това е положителна, отрицателна частица. Това е за, от урока за вещества, за видове вещества и химични реакции. Това е от урока за видове материали и за твърдост на материалите. А това е за двата вида жизнени сокове, които тъкат в растението. Това е от раздела за, за хигиена. Това също за физическо възпитание. Това е урок, в който децата се въвеждат в проблемите на генетиката. Това е диамант и въглен. Това е амперметър. Това е за видове електрическо захранване. За видове вериги. Това е за последователно свързване. Това е за явлението магнетизъм. Това е за отражение и пречупване на светлината. Това е за трептене. Това е за явлението звук. Това също е за звуковите явления, за слуха. Това е за утразвук. Това е за, рентгенови, за, за рентгеновите лъчи, алфабет и гама. Това е за варижна реакция. Това е видове галактики. Това е разширяващата се Вселена. Това е за, а, от урока за инерция. Това е от урока за гравитация. Един сизив мравка. Благодаря ви за вниманието. Надявам се че ви било приятно